На Черноморието ще преобладава купеста облачност. Очакват се валежи от дъжд, придружени с гръмотевици. Ще духа умерен североизточен вятър. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала между 13 и 18 градуса, на морската вода между 15 и 16. Вълнението на морето ще бъде 2-3 бала. Автобусите на градския транспорт се движат по разписание, пристанище Варна е отворено. Полетите на летище Варна се извършват по график. Повече информация може да получите на телефон 052 573 323. В сряда валежите ще продължат. Ще духа полусилен източен вятър. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала между 8 и 15 градуса, на морската вода между 15 и 16, а вълнението на морето ще е 2-3 бала.